Айде тук, браво, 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 браво. Браво. Защо виж повече налоги пилни? Каква стока да го... Шампиони. Да го извикаш и през язовира да приплува целият язовир да дойде на глас. Само му викаш ела тук и веднага тръгва. Гонче. Гончета. Гончета. Сандукански джинс. Браво, Радо. Браво, Кали, Калипсо, Калипсо, браво. Браво, Майтовичи, браво. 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 Браво, Кали. Браво, Радке, браво. Браво, Майтовичи, браво. Айде, тук. Ела. Ела тук. Айде, отри. Айде, ма. Айде тук. Разладил се малко. Браво. Коста. Айде, ма. Пукнахте го това чекал, бе, да еба чекал. Айде горе. Айде, браво. Айде вътре. Радке, браво. Това е интелигенция. Немска овчарка.